в рамките на 47-то Народно събрание, но продължава да бъде водеща тема и в навечерието на новото 48-то -но Народно събрание, темата с контрола на граничен пункт Капитан Андреево. Мой гост е Христо Волчанов, новият стар изпълнителен директор на Българска агенция по безопасност на храните. Добро утро! Добро утро, добро утро на зрителите на БТВ. Връщат ви като директор на агенцията по храните, връща ли се и стария модел на работа? Не, категорично не се връща и стария модел на работа. Благодарение на служебното правителство ние сме предприели много спешни мерки, за да осъществим нормален трафик на тировете през капитан Андреево. В никакъв случай не се връща стария модел на работа. Към момента вървят няколко процедури. Създали сме междуведомствена група за преминаване на пункта капитан Андреево като пункт от националната сигурност. Това какво ще промени? Обяснете ми. Кога ще се случи първо? Кога ще стане целият пункт? Не ще стане ли определени части значи, от него? Само определени части от него ще станат обект на националната сигурност. Доклада от междуведомствената работна група вече е изготвен. Какво? В рамките на един месец ние успяхме да се справим с активното съдействие на Какво Гечев. Какво ще Аргечев. промени това обаче за контрола по границите? Това ще промени, че достъпа до съоръженията на Българска агенция по безопасност на храните ще бъде филтриран от ДАНС. При най-малки съмнения за криминални минали действия или досие, тези лица няма да бъдат допускани до пункта. Освен това, ще има много по-добра наблюдаемост върху самия трафик. Какво минава, как минава. И какво случва? Казвате, ще работим по нов модел, само че докато Вие бяхте изпълнителен директор на Агенцията по храните през изминалата година, точно тогава стартира процедурата за нов 10 годишен договор на частната фирма, която застана на прицела на редовния кабинет на Кирил Петков и за която се твърди, че още тява държавната хазна. Защо избрахте и защо искахте тази фирма да... Значи, аз не съм неравече. избрал тази фирма, аз съм стартирал напълно прозрачен конкурс по закона за обществените поръчки. По този конкурс можеха да кандидатстват абсолютно всички фирми. Но към настоящия момент, когато е обявен конкурса, все още държавата нямаше готовност да поеме тази дейност. Ние нямаме акредитирана лаборатория, която да разполага с необходимия капацитет и да поеме тези проби. Доволен ли сте ви от работата на фирмата Евролаб 2011? Имали сте наблюдения върху нея през годините? Не. Не, не съм. Къде, и в кои части не сте доволени? Подавали ли сте сигнали по някакъв начин за нередности? Да, подавам съм сигнали за нередности. Не съм доволен в частта, че тя осъществяваше пълен монопол на дейността на капитан Андрея. И въпреки всичко обаче подписахте договора и задействахте тази процес. Не, не съм подписал аз договора. Договорът е подписан от моя заместник на 31 декември, деня в който аз бях уволнен от редовния кабинет за което разбрах от медиите. Вижте сега, юристи на Антикорупционния фонд казват, че договора, който Агенцията по храните е сключила с фирмата Евролаб, е в нарушение на закона. Тяхното становище е, че закона забранява недвусмислено даването под найем на сгради, които са публична или държавна собственост, които служат за осъществяване на официален граничен контрол. Знаехте ли поне за това, господин Волчанов? Не, не знаех. Нямате значи, ли юристи от... в агенцията, които да ви информират за тези неща? От 20 декември аз съм в болничен поради огромния натиск за моето освобождаване и просто не издържах. По времето, когато вие бяхте директор на областната дирекция на безопасност и хранители, тези хора, говоря за частната фирма Евролаб, стъпиха на границата и този толкова важен и ключов граничен пункт. Не. Кога? Спомняте ли си вие кога се появиха, кога започнаха да работят, тъй като вие сте э, заемали различни позиции в иерархията през годините? Да. А, значи те са започнали да работят, мисля, че 2013 година на пункта Капитан Андреево. Сега, с голяма увереност твърдите, че Евролаб вече няма да се върне като да. изпълнител на фитосанитарния контрол. Кой обаче ще я замести? Значи към момента решението е да я замести Държавната лаборатория. Кога ще се случи Цела обаче е това? Хик. Към момента работим упорито за да построим и оборудваме Държавна лаборатория на Капитан Андреево, което може да се случи най-рано след 6 месеца. А през тези 6 месеца? През тези 6 месеца работим с лабораторията, която се намира в София, централната лаборатория ЦЛХИК и в момента полагаме усилия да увеличим нейния капацитет. Има ли представители на фирма Евролаб сега на границата? Занимават ли се те с друг вид дейност, например от товаро-растоварителната дейност? Не, няма. Коя извършва тази дейност? Това разтворителната дейност се извършва от служители на Бабаха. Това е интересно, защото до момента знаехме, че не знам дали законово ще позволяваше подобно нещо. Аз чето за специално упоменати текстове, в които агенцията по храните не се занимава с такъв тип дейност. Според професор Христо Даскалов, вие не сте работили в периода, в който бяхте и негов заместник, за изграждане на инфраструктурата на новата лаборатория. Сте търсили помещение в Хасково, което според него е в интерес на частната фирма, а не на държавата, така ли? Не, не е така. Значи търсихме подходящо помещение, което да съответства на изискванията за лаборатория за контрол на пестицидни остатъци. Затова съм изпратил лабораторни специалисти, които да посетят всички помещения, които са на разпоредителство на БАБАХ и те да преценят кое е най-подходящото помещение. Тъй като към момента ние трябва да стартираме процедурата от стъпка, а до момента нищо не е направено. Господин Даскалов през 8-те месеца, когато е управлявал БАБАХ, не е предприел нито една мярка за да тръгне да изгражда лабораторията ние трябва в момента да стартираме с проектиране, пузот, одобрение на проектите, закупуване на машини и съоръжения по най-експресен начин и акредитиране на лабораторията. Само, че професор Даскалов пък се занимаваше активно с темата да отстранят частната фирма, която очевидно е ощетявала държавата. Може ли да отречете това? Не, не мога. Не. А защо не го направихте вие, като човек, който е бил в структурите? Да отстранят частната лаборатория да, да. Вие, вие казахте, значи... че, че сте били недоволни през годините от работата им. И въпреки да. всичко не, не сте направили Значи, да, Моята да концепция е следно. Най-напред държавата трябва да се подготви, за да поеме дадена дейност. След като изгради лаборатория, която да има необходимия капацитет, за да поеме този пик, който сега престои. В момента престои пик след октомври месец на транспорт на плодове и зеленчуци. И пробите, които ще се вземат всеки ден, са около 80. Професор Даскалов сбърка обаче в подхода, започна с отстраняването на фирмата. Трябваше първо Точно. да изгради лаборатория Точно. или целите му бяха грешни според вас? Не, целите му бяха много точни и ясни и добри, за което го адмирирам. Но просто в подхода избърза. Най-напред трябваше да подготви държавата тази лаборатория, която да може да поеме всички тези проби които са необходими за изследване на капитала. Много е Дарева. интересно. Вие сам го казахте. Една фирма извършва монопол. Как се допуска това нещо? Как се допуска в държава, в един свободен пазар, една фирма да е монополист? Вие сте го знаели това нещо и тя се е функционирала дълги години. Значи, аз съм узнал това нещо, но аз с 7 години съм бил извън системата на бабаха. И се завърнах, милата година, 20 дни преди да стана изпълнител. И все пак имахте време, в което всички ваши наблюдения и познания върху системата можехте да ги приложите и да ги използвате. Да, писал съм доклади с искане за финансиране, с подробни обяснения какво ще коста на държавния бюджет и сграждане на нова лаборатория и точни и ясни стъпки колко време ще ни отнеме това нещо и колко трябва да какво трябва да предприемем. Защо държавата допускаше тонове храни, пълни с пестициди да влизат безконтролно на нашата територия? Значи, според мен това е преекспонирано. Държавата не е допускала тонове с храни да влизат на нашата територия. Обяснявам защо. Над 90% от товарите, които минават през Капитан Андреево, заминават за страни в Европа. Германия, Италия, Франция, Великобритания. А в България влизали ли са? И в България влизано много малък процент. А в тези 90%... Uh, кой предполага, че тези страни няма да извършат техен самоконтрол, тъй като обикновено тези продукти престигат в вериги. Големи търговски вериги, тези големи търговски вериги имат собствен самоконтрол, който да извършва тези изследвания. Ми, Там няма никакви... Господин Волчаров, Там няма никакви. Част, ако трябва да кажа месечно или годишно храни с пестициди, влизат в България. Разграничително пункт, Капитан Андреев. Това не мога да го дам към момента, като конкретни данни допълнително ще ви ги предоставя. Добре, а, така, каква е ролята, сега ми кажете, държавата трябва ли да се съобрази с двете решения на съда? Има едно решение на Върховния административен съд и на Административния съд София за фирма Евролаб, която според думите им а, а, може би трябва да се върне да, да действа там. Ще се случи ли това? Държавата трябва ли да се съобрази с тези решения на съда? Може ли частната фирма отново да се върне и да си оперира на пункт? Значи, според мен, държавата винаги трябва да се съобразя с решенията на съда. Към момента, фирмата не се е върнала на пункта, за което търпим глоби. Аз лично им наложена глоба в размер на 2400 за неизпълнение на съдебно решение. И очаквам всеки един момент да ми се повдигне обвинение за това нещо. Казахте, че сте имали лични поводи, излизали сте в болничен в определени етапи и не сте били пригоден за работа. Сега чувствате ли се здрав за тази позиция? Да. Предполагам, ще има доста напрежение и чувствам интереси фокусирани върху. Има определена концепция, има пълната подкрепа на министър Гечев и вървим в една посока. Притеснявате ли се от заплахи, защото знаете, че ваши колеги на същата позиция бяха заплашвани, им беше осигурена държавата. Да, естествено се притеснявам. Нормален човек. имате ли до момента някакви такива индикации? До момента не. Благодаря ви. Христо Волчанов, новият шеф на агенцията по храните.